Плюс 16. Мери ми бензиностанция, между другото, защото ще осъмнахме бе. Какво става, свежарки? Welcome back! Това ще е днеска в много готино свежо настроение, леко позакъснели за крайната ни точка, в която трябва да отидем. Това не трябва да ви притесня. Отиваме към Моренцето, първо се спираме във Варна, имаме си компания, която вече ни очаква. След Варна се пускаме няколко километра по-надолу. Крилички, готино Моренце, слънчеви лъчи и най-вече веселите палачинки. Или не са много весели вече. Пътната обстановка е изключително натоварена. Важното е, че отиваме да се забавляваме, отиваме да си изкараме готино, срещаме с нашата компания. Днеска даже и Велкиче ни помага. Може да ви направим много брутална рекламка. Ние на него му правим една такава спонсорира, качва. Искам само да кажа, който мога да постигне цена на продажба в TikTok от 2 евро и по-малко, да ми се обади. Криспи чикън, веджи макран, 2 чиза. Това за теб. А за мен е точно така. Плюс 16,50. То големите са колко средни са, така че само ни залъгва с кутия. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес ще тестваме 10 бургера от Макдоналдс. По Ямбол е града, всички хора от Ямбол. Жорка, за тебе специално. Мария също. Специални поздрави. Имаме още малко докато стигнем до Варна. Не, нямаме още малко, има още доста. Трябва да подсилим с нещо, затова просто решихме, че ще е перфектният момент да спрем, да презаредим батериите с малко чизбургерчета. Взели сме си даже и макнагетчета. 9 броя. Сериозна порция. Кусен от таймлапче да видите как хапваме. Вижте. Покажи чистощето. Само да видиш, това е като ротативка тук, гледай. Паната чичовската кажа. Абе, моля ти се бе, ще си взема хамър от горублене и ще му сложа такъв номер. Вие нормални ли сте? Искам само да видите с какъв сак, аз даже не мога да го дигна. Вижте какъв пъстър фон си имаме тук в нашата тапетно малко сладко, как да го наречем, двустайно апартамент. Не, това си е по-голямо по принцип от двустайно. Тристайно отива, ако бутнеш стената без абсолютно никакъв проблем. Глед какво става. Розови перденца, златни шторички. Ето правим едно бързо quick tour румче. Влизате от входната врата. Всичко необходимо може да намерите тук. Chill area тук, място за хапване тук и място за спане. И тук. Даже има една много сладка малка тераска. Тук. Няколко часа по-късно, доста весело, доста забавно. Може да сте видели някои от моментите, които сме снимали, ако изобщо добре се е постарал Чичави Велко. Такова е, не, такова. Платили сме си зоната, всичко ни е изрядно, няма какво да ни бъде. Дами и господа, пристигнахме благополучно във Варна. Апартаментчето е кокетно, има диван, легло, баня и телевизор. И сега отиваме да разузнаем какво става из Варна. Има някакво предложение за излизане, защото сме много известни личности. И ще се случим най-вероятно повече утре или през някакви кадри до вечера. Добро утро, свежарки. Днеска е петък, часът е 8:12 и е време да отидем на сним. Знаете, успеха никога не спи, затова трябва да го преследваме и отиваме да снимаме. Точно така. В момента сме спряли на зона, затова ще трябва да се преместя и колата. Вчера излезнахме, изкарахме си много готино, малко искахме да чунем след този дълъг път и решихме, че е перфектното място е просто да отивам на крайбрежната, да седнем в кубото и да пием по едно коктейлче. Съм взимал камерата, защото не се случи нищо, кой знае какво. В момента трябва да отида до Старо Оряхово, което е близо реално до Варна, 30 и няколко минути. Но дайте не губим излишно време и да се запътваме. Джентълмен, пристигнахме на къде ще снимаме днес. Чимо производствена база. Вижте за какво става въпрос. Днеска ще снимаме малко повече с дрончето. Тук е много готино, защото няма никакви дървета и е абсолютно чисто и равно. Аз имам навика да удрям дрона 3-4 пъти откакто съм го взел. Може би ще наблегнем малко повече на снимките с дронче и след това ще се включа някакъв по-късен етап. Нека сега просто да действа. Снимките минаха супер, клиентите са доволни, а кадрите станаха много красиви. Сега обратно във Варна. Добро утро, колеги. Имаме слънчеви очила, защото положението вчера не завърши особено добре. Почти осъмнахме горе-долу. За сметка на това днес ще ви вземем на едно много готино плащче. Къде беше? Плащ Русалка. Много приятно, много готино. Палиме
колата. Даже имаме тук надуваемо KFC. Дори не знам каква форма трябва да е. Трябва да намерим бензиностанция, между другото, защото София-Варна. 580 км сме минали. То не мога само, нали, обикалянки. Това е май, което мога да кажем. Не вярвайте на уговорки на приятели, които сте си направили. Особено тези, които са рано сутрин. Мила Дакова отново закъснява. Кой е изненадан? Не ни е. Не е тя. Искам да правя специално предупреждение към Мила Дакова. Станал съм 7:40, съм станал в 4. Първата аларма, да. Скочих като оплашна кобилка. Като малка сърничка скочих. Много червен картон. Оранжев. Червен картон. Чакай да ви покажа Мила Дакова. Тя се появява. Преобразение готови. Покажи возилото. Гледай какво става. Я дай тази шапка май. Чакай бе, колега. Ние сега духа един вятър и ме праща обратно във Варна. Ме завърти перката. Ами по-можем да кажем на хората, че сме пристигнали. Но пътчето съвсем спокойно. Вятърни мелници навсякъде. Ма разбира се, да, моля интервю. Много се радвам тук да съм с моите приятели. Атмосферата, да. Спокойничко, готиничко. Сега гледай ги, хората са хладилните джанчи. Ние сме супер неподготвени. Пунта Кана вчера много ни хареса. Сме много за доволни. варненци да знаят. Значи ако сте във Варна, Пунта Кана като цяло готино. 10/10. Ако все още гледате, хаштаг Супервол. Тапкайте по екрана. Чек, 1, 2. Надяваме се да ни чуят, защото има малко ветрец тук. Скарахме си невероятно, приятно и лежерно. Колко ще го ретнем? 10/10, много прилично. Чухме даже и до Тюленово, с каличките, пуснахме дрончето, мога да видите кадърчета и сега как се роват. Но сега сме на... Много станаха. Но с Калиакра. Ако искате да дойдете, заповядайте след 6 часа, защото тогава няма вход. Нас опитаха да ни чарджат, обаче ние имаме тук връзки, тънката схема се получава и нещата минават. Така че след 6 часа всеки може да дойде. Панорама, снима на хората, покажи панорамата на хората, да видите за какво става. Но като цяло до момента Варна Експириенс и останалата част от тази северна част на България много ни кефи, много добре се получи. Леко импровизирано, в същото време много приятно. И just like that, приключението ни във Варна приключи. Бихме го оценили с не 10, ами 11 му слагаме. Много сме доволни. Пътя е пред нас, ние пред него. Той е пред нас, ние след него, ние вървим по него. Движим се в правилната посока, отиваме пак на море. Това беше от влог 1. Знам какво се е видяло, се е включило, каквото има, това е. Съжалявам, с това работиме. Продукцията е такава, ниски заплати сме се още. Караме го на усмивки и добро настроение. Оставите по едно коментар, че може да се изкефите. Ако имате някакви идеи да оставите, отчукнете едно палче, ако не е така просто за спорт. Дали ще е надолу или нагоре, това няма никакво значение, но пак се бори, пак сте го изгледали. Така че да има хейтери, да няма хейтери, но никой не му пука, защото вече сте го видяли. Цялките са някъде тук по екрана, не се знае точно къде. В някакъв момент ще изкочат, ще бълбукат. Винаги могат да отидете, последете да видите за какво става просто. Вземахме си по едно рефрешърче да презаредим батерийките, защото на тази жега не се издържа. Идваме в Черноморец. Let's go!